Когато за първи път стъпих в тази компания, все още носех значка за стажант. Дойдох от държавен колеж, живеех в пансион, споделен с трима непознати, и ядох студен обяд на задните стълби. И въпреки това никой не можеше да ме спре. Идеите ми бяха ясни, отчетите ми точни, а решенията ми ефтини и ефективни. За по-малко от 2 години вече представях проекти на двигатели с до 17% икономия на гориво. Да, икономика. Защото, когато се родиш беден, се научаваш да правиш повече с по-малко, включително бензин. Комплиментите идваха направо отгоре. Президентът на компанията ме наричаше рядко бижу. Каза, че вижда в мен бъдещето на инженерството. Усмихвах се, благодарих му и се връщах към компютъра си. Знаех, че комплиментите не пълнят хладилника, доставките го правят. Всичко си беше на мястото. Докато той не се появи. Висок, с усмивка като паста за зъби, единственият син на собственика и новоназначен изпълнителен директор. Неговото резюме? Без доставка. Просто наследство. Арогантността му беше толкова голяма, че нямаше място в коридорите на компанията. Бяха му нужни само 3 срещи, за да ме огледа отгоре до долу и да каже с тон, който беше повече отрепетиран, отколкото искрен: благодаря ви за услугата. Вашата кариера тук приключва днес, без предупреждение. Без причина. Без срам. Мислеше, че това ще бъде просто още едно уволнение. Но той не знаеше 2 неща. Едното, не съм от хората, които го преглъщат с мълчание. И второ, баща му беше много по-ясен, отколкото си представяше. Ако някога сте били в ситуация, в която уменията ви са били пренебрегнати от някой със силно фамилно име и празна автобиография, оставете думата «аз» в коментарите и ни кажете откъде следите тази история. И се възползвайте от възможността да се абонирате за канала, защото тук тези, които изграждат своята история с усилия, винаги имат глас. Истината е, че моят свят никога не е бил павиран. Идвах от черни пътища, тесни пътища и претъпкани автобуси. Израснах в град, където думата инженер изглеждаше като дума от друг език. Майка ми почина, когато бях на 9 години. Баща ми стана всичко – болногледач, готвач, шофьор, съветник и преди всичко неуморен мотиватор. Той имаше фраза, която повтаряше като молитва – учете. Защото светът навън уважава само онези, които докажат, че го заслужават. Доказах го. Много пъти. По-малкият ми брат, Андре, беше моята противоположност във всяко отношение. Той беше шумен, мечтаеше повече за сцената, отколкото за офиса, и вярваше, че съм някакъв супергерой, маскиран като обикновен човек. Той беше този, с когото споделях наискрените си разговори. Включително и този, който имах в деня на уволнението. Уволниха ли те? Попита той широко отворени очи, сякаш бях казала, че небето е паднало. От нищото. Без обяснение. Новият шеф каза, че компанията трябва да се подмлади. Сякаш бях мъртва тежест. Андре стана от масата и започна да ходи в кръг. Той правеше това, когато се ядосваше. Аз останах седнал. Защото, за разлика от него, когато се ядосвам, мисля. Той знае ли какво вече сте доставили там? Продължи той. Знаете ли колко проекта сте ръководили? Спасили сте цяла производствена линия. Той знае. Но няма значение. Той не иска да знае. Андре замълча. Тогава той ме погледна и каза. Тогава го накара и да се грижи. Но по свой начин. Това продължаваше да се върти в главата ми. Начинът на Андре не беше отмъщение. Беше интелигентност. Това беше елегантност с цел. Имах нужда от време. И стратегия. Новият директор, нека го наречем Рикардо, за формалност, имаше толкова арогантно отношение, че изглеждаше алергичен към всяка среда, в която не беше център на внимание. Срещите се превърнаха в монолози.
Той се засмя на предложенията на други хора. Той отхвърли най-опитните инженери като стажанти. Културата на компанията, някога съвместна, се превърна в арена. И точно в този хаос разговарях с Сесилия, моя бивш пряк шеф, един от малкото хора там, с които бях изградил истинско приятелство. Тя беше старши инженер, интелигентна и практична, с клинично око за възможности и силно сърце, за да устои на натиска. Той те прекъсна, защото беше твърде умен, каза тя, разбърквам кафето си, докато седеше с мен в пекарна близо до старата сграда на компанията. А как да изгасим звезда? Попитах. Не изгасва. Опитва се да засенчи. Но има хора, които светят дори в тъмното и това е вашият случай. Баща му тепърва ще разбере. Сесилия беше права. Това, което Рикардо не знаеше, и очевидно не си направи труда да провери, беше, че последният ми одобрен проект все още беше подложен на поверително тестване. Това беше хибриден двигател с ефективност 24% над средната за пазара. Бях отговорен основно за моделирането, симулациите и валидациите. Проектът носеше моето име на всеки етап. И когато главният изпълнителен директор се завърна от медицинския си отпуск, познайте какво ще има отгоре на купчината отчети на бюрото му? Но това беше само началото. Докато си събирах документите и реорганизира портфолиото си, започнах да контактувам с някои хора. Хора, които познавам работата ми. Хора, които могат да потвърдят, чрез AB, че моето уволнение е било лично действие, а не техническо. И най-важното, хора, които все още вярвам, че компетентността струва повече от фамилното име. Все още не знаех как, но играта щеше да се промени. Тишината, която последва моето уволнение, беше оглушителна. Не поради липсата на шум, а поради излишъка от мисли. Чувствах се предаден, да, но не от човек. Сякаш самата система казваше, може да си гений, но пак ще седиш на пейката, ако не си част от клуба на собствениците. На този етап започнах да преразглеждам всеки детайл от проекта за новия двигател. Прегледах отчети, чернови, разменени имейли, всичко. Исках да разбера дали в даден момент не съм бил твърде наивен. Но не. Всеки документ показваше ясно, бях направил повече от очакваното и то отлично. Бях уволнен, защото съм бил досадник. За изпъкване. Защото не е удобно. Една от тези нощи реших да посетя братовчет ми Рафаел. Работил е в автомобилния сектор, в по-малка компания, но с напълно различна култура, сътрудничество, хоризонтално и най-вече честно. Рафа, мога ли да ти покажа нещо? Попитах, отваряйки бележника си. Той погледна графиките, стендовите тестове, данните за потреблението. Той прокара ръка по брадичката си замислено. Това тук наистина е пред пазара. Знаете ли какво имате в ръцете си? Да. И също така знам какво загуби компанията, като ме пусна. Нямат представа. Рафаел ме погледна със сериозността на човек, който знае, че ще каже нещо важно. Не можеш да оставиш това да умре. Още по-малко да им позволим да го използват, без да дадат дължимото. Проблемът е, че все още съм обвързан от споразумението за поверителност, отвърнах. Но вие също сте защитени от интелектуалната собственост. И имате доказателство. Всеки имейл, всяка версия на проекта, изпратена с вашето име. Мога да препоръчам адвокат. Дискретно. Технически. Лоялен. Така се запознах с Лигия. Специалист по бизнес договори с клинично око и хладна глава. Когато прочете моята документация, тя каза едно нещо. Компанията е нарушила собствения си вътрешен кодекс. Те не само запалиха ума за стратегически проект, но също така се опитват да го поддържат активен на тъмно, без законна собственост. Това е законно самоубийство. Междувременно в другия край на града Рикардо беше заед с провеждането на срещи, вътрешни интервюта и сесии за стратегическо планиране с екипа си от подлизурци. Той искаше всички да повярват, че е визионер,
че ръководи така необходимото преструктуриране. Но арогантността му беше твърде силна, за да не изтече наяве. В инженерните форуми започнаха да се носят слухове. Някои служители започнаха да напускат компанията доброволно. Един от тях ми изпрати поверително съобщение. Напуснах. Превърна се в цирк. Проектът, който беше ваш, се преформулира от стажант и той дори не разбира изчисленията, които сте направили. Аз се засмях. Не с презрение, а с облегчение. Защото истината, дълбоко в себе си, винаги убягва. И когато избяга, не се връща в клетката. Точно в този момент получих обаждането, което щеше да промени всичко. Беше Сесилия. Той се върна, каза той направо. Президентът? Да. И вече преглежда докладите. Изглежда някой случайно оставил името му извън окончателните версии на проекта. Поех си дълбоко въздух. Това вече не беше само за мен. Беше за това, което отстоявах. Това, което построих. На какво ме научи баща ми, че достоинството е нещо, което не може да се преговаря. Знаеш какво да правиш, нали? Попита Сесилия от другата страна на линията. Знам. Време е да покажем кой наистина познава тази компания отвътре. Докато напрежението нарастваше в централата на компанията, животът ми извън нея придобиваше още едно ниво на предизвикателство и стратегия. Адвокат Лигия и аз бяхме съставили пълно досие с дати, документи, версии на проекти, прикачени файлове към имейли и копия на файлове, запазени в облака. Всичко беше организирано, хронологично и чисто. Елегантността на преврата се криеше именно в неговата прецизност. Но имаше още една грижа. Андре, брат ми, се подготвяше за важно прослушване. Тест за присъединяване към професионална театрална група, първата голяма стъпка към мечтата му. И дори в разгара на сътресенията, в които живеех, не можех просто да го игнорирам. Същата седмица отидох с него на откритата репетиция. Изглеждаш сякаш и на друга планета, прошепна той, намествайки микрофона на ревера си. Аз съм, отвърнах аз. Но моята планета има кодекс на поведение и договорни клаузи. Той се усмихна. Само не забравяйте да кацате от време на време. Имам нужда от теб тук. Тази фраза ми напомни кой бях и защо направих това, което направих. Не става дума само за корпоративно правосъдие. Беше почти винаги, когато баща ни се събуждаше в 5 сутринта, за да хване 2 автобуса, за да стигне до гаража, където работеше. Ставаше въпрос за всички споделени кутии за обяд, всеки повторно използван тефтер, всяко «давай, дъще, покажи ни на какво си способна». И беше и за мен. През цялото време ме наричаха твърде техничен, твърде твърд, твърде интензивен, докато всъщност бях просто компетентен. В другия край на града Рикардо се изправяше пред собствената си криза. Завръщането на баща му, вече по-малко търпелив и по-жаден за истината, беше на штрекборда. Президентът започна да подозира преструктурирането. Един от първите признаци беше искането за достъп до оригиналните доклади на проекта, които бяха отрязани моите. Сесилия ме актуализира с хирургическа прецизност. Той също поиска имейлите, изпратени от техническия екип през последните 2 месеца. И се обади лично в правния отдел. Той не е делегирал. Той имаше за цел да разговаря с всеки мениджър по-отделно. Това никога не се е случвало преди. Междувременно Рафаел, моят братовчет, беше наел негов приятел инженер и технически консултант да анализира окончателните версии, които циркулираха на пазара като прототипи. Анализът беше ясен. Без моя изчислителен модел ефективността на двигателя щеше да спадне с 11%. С други думи, те не само се опитваха да продължат с моя проект на тъмно, но и разрушаваха техническата му цялост. И тъй като всичко, което се прави на тъмно, има тенденция да излиза наяве, това скоро ще получи по-голяма сцена. Адвокат Лигия ме предупреди. Ако искате да продължите това законно, вече имате основание.
Но ако предпочитате да го разрешите вътрешно, ние също имаме силно писмо. Мога да изготвя неофициално уведомление. Но от вас зависи как искате да го играете. Поисках време. И същата вечер седях с Андре на верандата на къщата с 2 чаши чай. Какво бихте направили на мое място? Бих се представил. С пълна сила. Бих показал всичко, учтиво, но твърдо. Такива хора не са свикнали да виждат някой като теб да се изправи срещу тях, каза той. За това ще боли повече. Беше истина. Но не исках просто да причиня болка. Исках да ме чуят. Признат. И най-важното – реституиран. На следващата сутрин се облякох, сякаш отивах на редовна среща, но това, което носех със себе си, беше всичко друго, но не и рутина. Досие, отпечатано на бланка, подвързано, с всеки детайл от проекта, всяко доказателство за авторство, всяко доказателство за етичното отклонение, допуснато от новото ръководство. Помолих Лигия да напише писмо за намерение. Това не беше заплаха. Това беше юридическо напомняне, че въпреки че бях уволнен, не бях обезоръжен. Записах си среща със сътрудника на президента. Попитах направо, кажете му, че става въпрос за Project Atlas, тя направи пауза. Тя го повтори на ум. Тогава тя каза, той ще те види. В другия край на града Рикардо не знаеше нищо. Все пак, но баща му го направи. Влязох в стаята. Човекът, който ме наричаше рядко бижу, изглеждаше устарял с 10 години през последните 6 месеца. Но очите му бяха още повнимателни. Върнахте се, каза той. Реших, че си. Върнах се, защото трябваше. И защото уважавам това, което беше тази компания. Не това, което се опитаха да направят от него. Поставих файла на масата. Прочете го мълчаливо. Страница по страница. Веждите му бяха сбръчкани, челюстта му напрегната. По едно време вдигна очи. Синът ми уволни ли те? Да. Няма техническа обосновка. Без предупреждение. Няма преглед на ефективността. А това тук, докосна той страниците. Всичко това твое ли е? Всеки ред. Всеки тест. Всяка симулация. Включително окончателното предложение за патент. Той се облегна на стола си и замълча за момент. После си пое дълбоко въздух. Нищо не ми каза. Той просто каза, че трябва да съкрати ненужните позиции. Не изваждате мозъка от проект и очаквате той да работи. Той кимна. И тогава той вдигна телефона. Изпрати Рикардо в офиса ми. Сега. Минути по-късно той влезе. Безупречно, както винаги. И, както винаги, с тази полуусмивка, която се опитва да прикрие презрение с чар. Тате, не знаех това. Седни, прекъсна го бащата. Тишината между тях беше толкова плътна, че можеше да бъде разрязана с нож. Аз останах прав. В този момент вече нямах нужда да се оправдавам. Искам да прочетете този доклад, каза президентът, подавайки досието в ръцете на сина си. Това е. Това е проектът, който разрешихте да продължи без отговорния инженер. Същият проект, който е с 11% под целта и струва с 32% повече от очакваното. Рикардо прелиства страниците, вече пребледнял. Това нейно ли е? Попита той с много по-малко уверен тон от обикновено. Да. И ти знаеше това. Опита се да реагира, да каже нещо, но го прекъснаха. Използвахте силата, за да премахнете компетентността. Използвахте фамилията си, за да заглушите доставката. И все пак се опита да го скриеш. Тишина. После се обърна към мен. Искаш ли да се върнем? Може да е моят шанс да отговоря с отрова. Може да е унизително. Но не. Това би било дребно. Не става дума само за връщане.
Става дума за възстановяване на разрушеното. Уважение. Ангажимент за съвършенство. Ако има място за това, аз съм готов. Но при различни условия. С автономия. С признание. Той кимна сериозно. Аз ще се погрижа за това. Рикардо не каза нищо. За първи път разбра, че е загубил. Не просто служител. Но почвата, която крепеше авторитета му. Когато излязох от тази стая, тежестта на раменете ми беше различна. Вече не беше болка. Беше възстановено достоинството. Ако някога сте попадали в ситуация, в която е трябвало да се изправите елегантно пред лицето на несправедливостта, кажете ни в коментарите. Откъде следите тази история? Абонирахте ли се вече за канала? Защото истории като тази все още ще се случват, и тук те имат глас. Срещата, която подпечата моето завръщане, не премина в мълчание. Цялата компания почувства въздействието на обрата. Слуховете се разпространяваха из коридорите, вътрешните имейли циркулираха с двусмислени фрази, но всички знаеха какво точно се случва. Рикардо беше официално отстранен от изпълнителния съвет. Не заради каприза на баща му, а заради доказана неефективност. Сесилия беше една от първите, които ме намериха веднага, щом се върнах в сградата. Погледът ти кратко каза всичко, преди дори да отвори уста. Ти направи история. И не трябваше да крещиш. Никога не ми е трябвало. Просто имах нужда да бъда чут, отвърнах. Новото условие за моето завръщане включваше не само автономия върху моите проекти, но и създаването на независима иновационна клетка. Щях да отговарям за ръководенето на мултидисциплинарни екипи и обучението на млади инженери с потенциал, нещо, което винаги съм мечтал да правя, но никога не съм имал реално място да предложа. През следващите дни към мен се обърнаха няколко колеги, които бяха запазили мълчание по време на заминаването ми. Някои се извиниха, че не се изказаха. Други признаха, че са мислили да направят същото, но са се въздържали от страх. Разбрах. Страхът парализира. А понякога мълчанието е броня. Но имаше и вдъхновени. Един стажант от техническия екип дойде при мен и каза. Това беше първият път, когато видях някой да печели с истински заслуги, без да се налага да се прекланя. Това ми даде сила. Това си струваше всяка секунда от битката. Рикардо на свой ред изчезна от корпоративната среда. Те казаха, че той бил прехвърлен в международно звено на компанията, без роля за вземане на решения. Не му пожелах нищо лошо. Просто исках да се научи. Не всяко наследство идва с фамилно име. И не може да се поддържа само с риторика. Има нужда от основа. Всеотдайност. Характер. И светът рано или късно изисква това, което му липсва. Връщането не беше краят на историята. Беше ново начало. Предишната версия на себе си, тази, която беше готова да работи двойно повече, за да бъде чута, беше изоставена, когато му уволниха. Завръщането вече не означаваше доказване на моята стойност. Ставаше въпрос за използването на тази стойност като платформа и трансформирането на всичко около мен. Първото решение, което взех като ръководител на новото звено за иновации, беше да събера екип, който е разнообразен по своята траектория и мислене. Хора, които не биха имали шанс в традиционните процеси, но които дишаха инженерство като някой, който диша въздух. Отлични автобиографии, но необикновени. Бивши ученици на техникуми, стипендианти, самоуки. Хора, които правеха със страст това, което другите правеха за статус. За по-малко от 4 месеца моят екип представи 3 прототипа на двигатели с устойчиви приложения за леки самолети. Един от тях привлече незабавен интерес от международна компания и за първи път бях помолен лично да представя проекта в чужбина. Междувременно участвах в национална конференция за индустриални иновации. В края на моя разговор към мен се приближи мъж, видимо трогнат. Проследих твоята история дискретно. И днес,
като те видях на тази сцена, ме накара да повярвам, че все още има справедливост на този свят. Аз се усмихнах, защото знаех какво има предвид. Не беше само за победа. Ставаше въпрос за това да не се повреди в процеса. Нещата също се промениха от дома. Андре премина прослушването. Дебютира в независима пиеса, която против всички очаквания пожъна успех на критиката. Когато излезе на сцената и ме видя в публиката, той се усмихна, сякаш разпозна усилието на живота си. Неговата. И моя. Ти ме научи как да се бия, без да се налага да крещя, каза той след премиерата. И ти ме научи да помня защо си струва да се боря, отвърнах. Старата мечта на баща ми беше пожива от всякога. Това, което посади с мазоли, цъфна. Не в викове, но в действие. В етиката. В компетентността. В наследство. Постепенно други професионалисти в компанията започнаха да променят отношението си. Вътрешната култура претърпя преоценка. Беше създадена нова политика за промоция, базирана на представяне и доказана иновация, а не вече на политически съюзи или влиятелни фамилни имена. Урокът беше ясен, ценността на някого не може да се измерва с неговия произход, дрехите, които носи или фамилията, която носи. Ако корпоративният свят иска да оцелее с достоинство, той трябва да научи, че заслугите не са отстъпка. Това е основа. И ако не се спазва, ще ви струва скъпо после. Най-голямата победа беше осъзнаването, че не трябва да се отказвам от това, което съм, за да спечеля място. Даже напротив. Именно защото съм това, което съм, успях да стигна там, където съм. И сега вече никой не може да ме изведе от тук. С консолидираната структура на новото звено за иновации и първите резултати вече във фазата на пазарно тестване, атмосферата в компанията изглеждаше най-накрая променена. Но знаех, все още има нещо, което предстои. Въпросът с уволнението ми, опитите да ме изтрият, правните последици, това не можеше просто да изчезне, сякаш никога не се е случвало. Елдей, винаги стратегически, ме повика за последен разговор, преди да предприемем окончателни правни стъпки. Искате ли да сложите край на това зад кулисите или публично? Искам да свърши с истината, отвърнах. И за да служи за пример. Не за унижаване, но за коригиране на курса. Възможността за това се появи неочаквано. Компанията беше поканена на международна конференция за енергиен преход и високоефективни двигатели. Основната презентация ще бъде за проекта, който бях започнал, сега преформулиран и с патент, подаден на мое име. Президентът, по-ясен от всякога, ме повика в кабинета си. Време е да разкажа тази история. Истинският. И искам ти да си този, който ще го каже. Поколебах се. Не от страх. Но защото знаех, че няма да има връщане назад. Това ще бъде краят на тази фаза. И началото на нещо много по-голямо. Приех. Зад кулисите Сесилия организира всичко, за да гарантира, че презентацията ясно отразява не само техническите резултати, но и пътуването дотъм. Какво беше направено? Какво се опита? Какво беше преодоляно? Междувременно се проведе тихо движение вътрешно. Някои членове на борда на компанията поискаха извънредно заседание за преглед на действията на бившия борд. Рикардо, въпреки че беше далече, щеше да бъде извикан да даде официални обяснения. Напрежението растеше. Но за първи път не ме парализира. Подготви ме. Защото сега вече нямаше нужда да доказвам, че имам място там. Аз бях мястото. Аудиторията беше препълнена. Инженери, инвеститори, представители на иновационни агенции, разбира се, зорките очи на борда на директорите на компанията, които на косъм заличиха едно от най-големите и кратко постижения. Излязох на сцената с умален прототип на двигателя, проектиран от моя екип. Не бяха необходими крещящи слайдове или изискани речи. Просто факти. Този двигател е роден от истинска нужда. Не само за енергийна ефективност,
но и за човешка ефективност. Да разпознават таланта, да ценят идеите, да спазват ангажиментите. Презентацията беше техническа. Кратко. Безупречно. Графиките показват резултатите, намалено потребление, ниски емисии, жизнеспособни производствени разходи. И най-важното – резултати, постигнати от екип, който е роден извън традиционния стандарт. Завърших с изречение, което не беше в есетата. Когато се опитвате да премахнете компетентността за удобство, загубата не е само финансова. Морално е. И компания, която губи морала си, губи бъдещето си. Стаята утихна. Но това не беше мълчание на съмнение. Беше шок. Последваха аплодисменти. Изправени. Дълги. От всички. Зад кулисите президентът ме намери. За първи път той ме прегърна, сякаш бях нещо повече от служител. Сякаш бях наследник, не на компания, а на ценност, която той самият сякаш беше почти забравил. Благодаря ви, че не се отказахте, каза той. В същото време получих известие. Официална бележка, публикувана от компанията, информира, че предишният борд на директорите ще бъде подложен на одит и преоценка. Рикардо, споменат по име, ще бъде разследван за лошо управление и опит за злоупотреба с интелектуална собственост. Не се усмихнах. Не празнувах като някой спечелил война. Защото знаех, че не става въпрос за отмъщение. Ставаше въпрос за съгласуваност. И в този момент тя най-накрая бе спечелила. Рикардо е призован да даде показания пред комисията по етика на компанията. За разлика от това, което правеше на срещи, където монополизираше цялото говорене, сега едва успяваше да задържи погледа си. Нямаше публика, нямаше аплодисменти, нямаше подиграватели. Само факти, документи и последствия. По време на процеса стана ясно, че той се опитвал да фалшифицира данни, да укрива отчети и да приписва доставки, които не е извършвал. Изправена пред толкова много доказателства, компанията нямаше друг избор. Уволнението му беше обявено официално по справедлива причина. Без препоръчително писмо. Без церемонии. Без чест. В коридорите нямаше еуфория. Имаше уважение. Хората, които някога се страхуваха да говорят, сега вървяха с високо вдигнати глави. Защото, когато някой проправя пътя с истината, други се научават да вървят, без да свеждат очи. Новият ми екип се разрасна. Лабораторията се разшири. И за първи път бях поканен да се присъединя към съвета по иновации, пространство, което някога изглеждаше запазено за фамилии, сега имаше юрисдикция. Не съм търсил отмъщение. Но справедливостта беше въздадена. И още по-добре, без да се налага да бъда някой друг. Без да викам. Без да се развращавам. Просто да бъда това, което винаги съм бил. В крайна сметка не просто ме възстановиха. Бях препозициониран. На място, където гласът ми има тежест, моята история има стойност и присъствието ми притеснява само тези, които не могат да понасят да видят жена да заема със заслуги мястото, което винаги е било нейно. Животът не ми върна изгубеното. Даде ми нещо по-голямо, правото никога повече да не приемам по-малко от това, което заслужавам. Месеци по-късно, на закрито събитие за лидерство и корпоративна етика, млада жена се приближи до мен. Имаше блясък в очите и същата нервност, каквато имах и аз. Смятате ли, че си струва да се биете, дори когато всичко изглежда нагласено? Погледнах твърдо, но нежно. Не си струва да се бориш срещу всичко. Но си струва да се борите за себе си. И за всичко, което градиш с истина. Тя се усмихна, трогна. И разбрах, цикълът е завършен. Вече не бях просто име на значка. Сега бях справка. Ако някога сте се чувствали заглушени, защото не сте имали правилното име, очаквания външен вид или удобното фамилно име, тази история е за вас. Тук ние показваме, че компетентността крещи дори в мълчание и че достоинството,
когато е здраво защитено, се превръща в наследство. Сега ми кажи, откъде следиш тази история? Изпитвали ли сте някога нещо подобно? Случвало ли ви се да се изправите срещу система, която ви е подценила? Оставете вашия коментар. Прочетох ги всичките. И ако все още не сте се абонирали за канала, сега е моментът. Защото тук тези, които градят с истина, винаги имат глас. До следващата ни история.